Уважаеми господин министър на външните работи на Република България, уважаеми господа заместник-министри, ваши превъзходителства, уважаеми колеги, драги гости, приятели и партньори, госпожи и господа, преди всичко искам да благодаря на вече отсъстващия гвардейски оркестър. Това беше наистина голяма и приятна изненада за нас. Особена чест е за мен да ви приветствам с добре дошли в сградата на Министерството на външните работи и да ви благодаря за това, че се отзовахте на нашата покана да споделите с нас едно радостно събитие. Поводът, който ни е събрал тук, ви е известен добре. Това е 10-та годишнина от създаването на Дипломатическият институт към министъра на външните работи. Философски погледнато, това е един кратък отрязък от време, но в контекста на съвременната динамика и процеси в обществото, можем да се опитаме да оценим този период и да констатираме, че Дипломатическият институт е един смислен проект. Искам да приветствам особено топло нашите специални гости днес. Аз ще ги назова и ще назова много имена днес и ми позволете да се вълнувам толкова колкото мога, а аз много се вълнувам в този момент. Преди всичко доктор Соломон Паси, който е министъра на външните работи, по чието време беше създаден Дипломатическият институт. Госпожа Паси, която също беше ангажирана със създаването на Дипломатически институт. Нашите бивши директори, доктор Здравко Попов и професор Милан Миланов, благодаря ви много, че сте тук. Господин Иван Станчов, който е председател на Националния консултативен съвет на Дипломатическия институт. И да кажа, че господин Симеон Сакскобургготски, който беше министър-председател по времето, когато беше създаден Дипломатическият институт, за съжаление днес не е тук, защото той е на едно друго престижно място в Кембридж. Днес имаме и други важни гости. Това са почетните членове на Международния консултативен съвет на Дипломатическия институт, господин Ян Петерсен, посланник на Норвегия в Австрия, бивш министър на външните работи на Норвегия, и господин Денис Макшейн, бивш министър за Европа на Великобритания, също член на нашия консултативен съвет. Особено ми е приятно да съобщя, че сред нас са мои скъпи колеги, директори на дипломатически институти и академии, които участваха днес в организираната от нас регионална конференция "Предизвикателствата пред дипломацията днес". Това са колегите ми от Румъния, Хърватия, Черна гора, Русия, Армения, Грузия, посланик Ханс Винклер, директор на Виенската дипломатическа академия, която е най-старата дипломатическа академия или школа, тя е на 250 години, господин Хайме Перес Видал, който е директор на отдела за кариерно развитие и обучение в Европейската служба за външна дейност, скъпите ни приятели и партньори доктор Клаус Визингер, ръководител на Департамента за Централна, Източна и Югоизточна Европа, Кавказ и Централна Азия на фондация Хан Зайдел. На тяхната подкрепа дължим днешната конференция и настоящото събитие, както и на Агенцията за дипломатически имоти в страната. И ако за моите колеги и приятели е странно защо не споменавам едно име, това е на господин Рон Тон, директор на Дипломатическата академия на Холандския институт за международни отношения, но вие по-късно ще разберете защо той е на особено място при нас. Преди да продължа с изреждането на имена и с приветствията, бих искала преди всичко да дам думата на министъра на външните работи господин Кристиан Вигенин, който ще отправи приветствие към нашата аудитория и да ви кажа, всъщност, господин министър, ние, както днес стана ясно и вие знаете добре, ние сме институт към министъра на външните работи. Ние сме вашият институт и за това ви каня да произнесете вашето приветствие тук. Заповядайте. Уважаема госпожо Михайлова, уважаеми дами и господа, ваши превъзходителства, скъпи колеги и гости, за мен е удоволствие да ви приветствам в Министерството на външните работи по такъв празничен повод, какъвто е отбелязването на годишнината на Дипломатически институт. Всички вие, които присъствате днес в тази зала, сте свързани с историята и практиката на института, защото ако не сте били негови възпитаници, то със сигурност сте били преподаватели, участвали сте в техни инициативи, събития, проекти или сте наблюдавали тяхното развитие през 10-те години от неговата история. Позволете ми да привлека вниманието ви именно към началото на Дипломатически институт през 2003 година,
когато доцент Здравко Попов и господин Рон Тон представяха концепцията на Дипломатически институт пред академичните общности в България. През месец септември 2003 година Министерският съвет беше приел постановление за създаването на тази нова квалификационна институция и пътят на нейното утвърждаване вече беше предначертан. Още тогава имах възможността да се запозная с този проект в качеството ми на докторант в Университета за национално и световно стопанство от двама от неговите създатели и днес за мен е истинско удоволствие да приветствам както тях, така и мой предшественик господин Соломон Паси и да ги поздравя за тяхната прозорливост и за поставеното солидно институционално и концептуално начало на института. Всички те, както и мнозина от чуждестранните гости в залата днес, участваха в конференция на тема "Предизвикателства пред съвременната дипломация". При нейното откриване имах възможността да откроя някои от основните аргументи, които правят Дипломатически институт значим за българската дипломатическа служба, и сега бих искал да споделя само някои от тях пред вас. Дипломатическата ни служба е изправена пред важни предизвикателства и пред постоянно нарастващи изисквания за нейното ефективно функциониране. Икономическата и финансова криза поставя на изпитание ресурсното обезпечаване на външнополитическата ни дейност, променящата се и много динамична международна среда изискват повече и всеобхватни умения от всеки един български дипломат. Това означава, че кадровото планиране и квалификационно развитие трябва да се подчиняват на тези реалности, които, убеден съм, не правят лесна задачата на постоянния секретар в качеството му на глава на дипломатическата служба, както и на дирекция човешки ресурси, а така също и на Дипломатически институт. На тях е вменена отговорността по подбора, планирането, подготовката на представителите на дипломатическата ни служба и те трябва да работят в координация и синхрон. От перспективата на днешния ден, 10 години след създаването на Дипломатическия институт, бих казал, че неговият институционален авторитет, професионално позициониране и квалификационна роля са доказани и заслужаващи уважение. Казвам това с увереност, защото съм обграден в екипа си от възпитаници на института и ценя техните знания и умения. Ролята на института в сферата на професионалната квалификация е безспорна. Тя се развива и смятам, че това ще продължи в бъдеще. Не по-малко важна е ролята му и при изграждане на публичния образ на дипломатическата служба, чрез лекциите на видни политически експертни личности, конференции, издания и събития. Предполагам, че всеки в тази зала познава списание "Дипломация", например, което институтът издава вече 5 години и което се утвърждава като своеобразна платформа за представяне на различни позиции и тези по актуални външнополитически въпроси от дневния ред на България, Европа и света. Заслужава внимание и международната активност на института и неговия стремеж и конкретни постижения в подкрепа на външната политика на България. Също така, целенасочената политика на сътрудничество и съвместни проекти с държавите в Югоизточна Европа и Черноморския регион го превърнаха в ефективен инструмент на публичната дипломация. 10 годишнина е момент на своеобразна равносметка, което уверен съм ще направи днес и директора на института, госпожа Таня Михайлова, но е подходящ повод да се погледне и в перспектива за нови възможности и нови посоки на развитие. Уважаеми дами и господа, позволете ми в края на моето приветствие да се обърна с благодарност към предишните директори на института, доцент Здравко Попов и професор Милан Миланов, които са дали своя принос в неговото изграждане, развитие и утвърждаване. Бих искал също така да благодаря и на Холандския институт за международни отношения Клингендал, който оказва подкрепа на Дипломатическия институт от неговото създаване до днес, както и на всички останали институции и организации, които са съдействали и продължават да съдействат на института да изпълнява своята професионална мисия. Приветствам и всички възпитаници и лектори на института, за които днешния ден би следвало да е празник. Обръщам се и към целия екип на института, за да изкажа благодарност за всеотдайната работа и да им пожелая още много професионални успехи. Благодаря. Благодаря много, господин министър. Действително, аз след малко ще направя един своеобразен отчет, доклад или поглед назад, но и напред във времето. Тук е мястото, преди всичко, да спомена, че в Дипломатическият институт получихме множество поздравления за нашата годишнина и, разбира се, ще се изкуша да спомена за някои от тях. Моля онези, които не бъдат посочени от мен, да не се сърдят. Списъка и папката с поздравленията е огромен.
Преди всичко от български институции, това са от университетите, с които работим, от Университета за национално и световно стопанство, от Югозападния университет, от Софийския университет, от различни представители на бизнеса, Капелен България, от Института по балканистика, Център по тракология, от Сухопътните войски, от Фондация Славяни и много други. Моля, не се сърдете, ако не ви споменавам. Но искам да кажа, че получихме много поздравления и те са много ценни за нас от нашите колеги, посланници, с които ние работим от толкова много години. Това са поздравления на посланниците ни в Европейския съюз, в САЩ, в Белгия, Холандия, Молдова, Македония, Ливан, Израел, Афганистан, Словакия. Много са. Благодаря на всички тях. Те не са днес тук и може би за това и ни поздравиха, изпращайки ни своите послания. За нас беше чест също, че сме поздравени от генералния директор на ЮНЕСКО, госпожа Ирина Бокова, която също е свидетел на изграждането на института. И тук ще спомена някои от почетните членове на Международния консултативен съвет, които не са днес сред нас, тук са само двама, но другите имена, които ще чуете, те наистина ни вдъхват увереност със своите послания и с това, че преди много години или през годините те се съгласяваха да приемат това почетно членство в Международния консултативен съвет. Това са, и ние получихме от тях поздравления. Много съжалявам, че не са тук, но обещавам за 20-та годишнина тези от тях, които все още са в състояние да бъдат тук, но се надявам да имаме и нови такива почетни членове. Това са носителят на Нобеловата награда за мир, бившият финландски президент господин Марти Ахтисари, нашият приятел от Китай Лиу Цзи, професор Душан Сиджански от Женева, госпожа Катрин Лалюмиер, бившият министър на външните работи на Руската федерация Игор Иванов, бившият държавен секретар на САЩ Колин Пауъл, също така Ханс Дитрих Геншер, тази легенда в международните отношения, бившият президент на Албания Алфред Мойсио и госпожа Колинда Грабар-Китарович, която специално изпрати поздравление към нашата конференция, с което аз запознах нашите участници. Тя е помощник генерален секретар на НАТО по въпросите на публичната дипломация. Истински сме благодарни на тези хора. Наистина те ни помагат за нашата репутация и наистина ни вдъхновяват. По моя сценарий, който вероятно не се съмнявате, че имам, тук има така наречената част втора, която се нарича простичко равносметката. И аз ще отворя страниците, където съм подготвила своята равносметка и ще ви споделя това, което според нас, така както ние виждаме, сме успяли да направим през тези 10 години. Именно като директор на Дипломатическия институт днес, когато отбелязваме неговата годишнина, 10 годишнина, на мен се пада тази отговорност и чест да представя тази равносметка. Днес отбелязваме 10 години от създаването, но по-точно е да се каже 10 години създаване на Дипломатическия институт. Дипломатическият институт е създаден с постановление на Министерския съвет на 23 септември 2003 година, един ден след като България отпразнува 95-та годишнина от обявяването на своята независимост. Аз виждам в това съвпадение на датите дълбок символичен смисъл, защото понятието за държавна независимост неминуемо включва в себе си съществуването на собствена дипломатическа школа. Със създаването на института преди 10 години, дълго озрявалата идея за създаване на такава школа беше въплатена, мисля, че днес мога смело да го кажа, в един жизнеспособен проект. Това изискваше съчетание на политическа воля, академична зрялост, кураж и самочувствие на българската дипломатическа служба. Ще се постарая да защитя пред вас тезата, че Дипломатическият институт е един смислен проект, един успешен проект и един проект в развитие. Преди това обаче дължа да спомена отново няколко имена на хора, които сложиха основите на този проект, зададоха концептуалната и институционалната му рамка така, че той да е рационален, ефективен и способен на устойчиво развитие. Ще започна с доктор Здравко Попов.
първия директор на Дипломатическия институт. От самото начало на демократичните промени той съчета успешно академичната си експертиза с развитието на българската външна политика и дипломатическата служба. Като ентусиаст на идеята за създаване на българска дипломатическа школа, той успя да привлече съмишленици както сред дипломатите и политиците, така и в академичните среди. Такъв съмишленик той откри в лицето на доктор Соломон Паси и така, когато беше назряла необходимостта, със съдействието на Холандското външно министерство, в лицето на тогавашния министър Яп де Хопс Хефер и на института Клингендал, беше предложена една добре обмислена и обоснована идея за създаването на дипломатически институт, която получи убедената подкрепа на тогавашния министър-председател Симеон Сакскобургготски. В неговата публична лекция при официалното откриване на дейността бяха формулирани целите и очакванията към новосъздадената българска дипломатическа школа. Тук искам да цитирам няколко думи от неговата лекция. Основна задача на Дипломатическия институт е да подготви българските дипломати за предизвикателствата, произлизащи от членството на страната ни в НАТО и в Европейския съюз. Нашите дипломати трябва да са добре подготвени за работа в условията на новата международна среда. С две думи, в евроатлантическите структури трябва да се работи по евроатлантически стандарти. И вашето призвание е тези стандарти да се превърнат в български стандарти. Можем да изпитваме гордост, че днес откриваме първия национален дипломатически институт в 125-годишната история на съвременната българска държава. Край на цитата. Убедена съм, че днес имаме с 10 години повече основания да изпитваме такава гордост. Още през първата година на съществуването си институтът положи основните камъни, върху които след това надграждахме неговите дейности и политики. Естественият център на тези дейности е дипломатическото обучение. На 13 септември 2004 година беше открит първият основен дипломатически курс за обучение на млади дипломати. Това откриване беше предшествано от месеци на активна и ентусиазирана работа по създаването на учебните програми, подбора на лектори и подготовката на младия екип на института. Още тогава в подбора на лектори сме заложили своето убеждение, че обучението по дипломация като един особен занаят предполага специално внимание към приемствеността и предаването на практическия опит между поколенията. Тук искам да отбележа приноса на господин Рон Тон от Холандския институт за международни отношения, който, освен високия си професионализъм, прояви една искрена лична ангажираност в работата си по този проект. Сега, 10 години по-късно, обучителните дейности на института, наред с основния дипломатически курс, който е входът към дипломатическата професия за младите български дипломати и чието 11-ти випуск завърши през тази година, включват регулярни специализирани курсове по консулска и военна дипломация, обучителни семинари за дипломати от средната кариера, квалификационни курсове за служители на държавната администрация, обучение на чуждестранни дипломати, традиционни вече курсове по икономическа и енергийна дипломация. Ние продължаваме да развиваме и разширяваме обхвата на своите обучителни дейности и през тази година само проведохме 2 експериментални обучения. Пилотен интензивен курс по дипломация, интензивен е това, което е различно, и пилотен курс по публична дипломация. Предстои и пилотно обучение по екологична дипломация. Динамичността на обучителните програми на института е подчинена на разбирането, че любопитството към света и стремежът към придобиване на нови знания и умения трябва да се присъщи на всеки дипломат. Също така дължа да отбележа, че със съдействието на своите партньори, Централноевропейската инициатива, Фондация Ханс Зайдел, Международната организация на франкофонията, Европейския колеж за сигурност и отбрана, Дипломатическият институт вече провежда обучение и извън границите на България, предимно в региона на Югоизточна Европа. Така обучителната дейност на института става основен инструмент на националната квалификационна политика и част от публичните и информационните политики на Министерството. Може би тук е мястото да кажа и какво не сме успели да постигнем в тази област.
Това е нормативното обвързване на дипломатическото обучение с кариерното развитие. Вярно е, че осъзнаването на необходимостта от lifelong learning или обучение през целия живот е преди всичко резултат на дълбоко вътрешно убеждение. Ние обаче сме администрация и рамката на нашите задължения и активности се задава от нормативната уредба. Особено след 2007 година, когато дейността на института бе регламентирана в тогава приетия закон за дипломатическата служба по времето на министър Ивайло Калфин. Без такава нормативна обвързаност, мотивацията на дипломатите и служителите за постоянно повишаване на квалификацията остава виртуална, от което страдат качеството и ефективността на самото обучение. Осъзнавайки, че не можем да решим този проблем без политическата воля и активното съдействие на ръководството на Министерството, разчитаме да успеем да го убедим, че Дипломатическият институт има необходимата зрялост, за да може отговорно да се ангажира с изпълнението на тази функция. Вторият стълб, на който здраво се крепи изпълнението на мисията на Дипломатическия институт, са неговите публични дейности. Съвременната дипломация изисква широк и открит диалог с обществото. Международната политика вече не е борба за завладяване на територии, а усилие за спечелването на хората. Затова още от 2004 година институтът започна своята програма публични лекции, която без прекъсване продължава и днес. Наши лектори са били личности с висок международен авторитет, като Бан Ки Мун, Лешек Балцерович, Катрин Лалюмиер и много други. Публичните лекции, организирани от Дипломатическия институт, са трибуна, от която се изговарят ключови въпроси на съвременните международни отношения и дискусионен форум, където проблемите се поставят открито и се обсъждат искрено. Наред с лекциите, институтът развива активна издателска дейност, която обслужва както обучението, така и публичните политики. Скрипта манент, писаното остава. Изданията на Дипломатическия институт са с широк периметър, от учебни помагала до мемоарни книги на български и чуждестранни дипломати и политици. Преди 5 години, в деня, в който отбелязахме 5 годишнината на института, излезе първи брой на списание «Дипломация». Днес то е единственото българско двуезично издание, посветено на международните отношения, и на неговите страници се публикуват сериозни външно-политически анализи от български и чуждестранни автори. Много скоро предстои появата на електронната версия на списанието. Във връзка с списанието искам да споменам, че първият му главен редактор беше вторият директор на института, професор Милан Миланов, а сегашният му главен редактор е първият ни директор, доктор Здравко Попов, което всъщност е един своеобразен израз на приемствеността, с която се гордеем. На Дипломатически институт беше поверен богатия книжен фонд на Министерството от над 60 000 тома специализирана литература, което стана по времето на министър Николай Младенов, и ние сме поели грижата за него с радост и отговорност. Дипломатическият институт присъства в интернет пространството чрез своя сайт от самото си създаване. Днес ние сме единствената българска държавна институция, която поддържа сайта си на 3 езика – български, английски и френски. Съобщенията на сайта са едновременно един перманентен публичен отчет за нашата активност и един исторически архив, съхраняващ институционалната памет. От миналата година Дипломатическият институт има своето постоянно представителство и в най-голямата по население и най-демократичната държава в съвременния свят – Фейсбук, което дава възможност нашите послания да достигнат до най-широката аудитория. Друга важна част на публичната политика на института е специалното внимание, което отделяме на работата с младите хора и студентите. Тук включвам конкурсите за есета и дебати, които организираме всяка година, програмата «Отворени врати», която дава възможност на младежите в буквалния и в преносния смисъл да видят отвътре Министерството на външните работи, стажантската ни програма, която е станала толкова престижна, че има предложение да въведем конкурс за стажанти. Третият основен аспект в дейността на Дипломатически институт, който искам да спомена в тази отворена към бъдещето ретроспекция, е изграждането на широка международна мрежа от сътрудничества.
Естествената среда на конкуренция и взаимно обогатяване за нас са сродните дипломатически школи навсякъде по света и особено в държавите, с които България е свързана с трайни партньорски отношения. Мрежата от сътрудничества с тях също започва да се изгражда при това много активно още от 2004 година и продължава и до днес, утвърждавайки авторитета на българското дипломатическо обучение и давайки ни възможност да черпим опит от най-добрите практики на световните дипломатически школи. И световната практика, и самата логика на процеса на обучение показват, и ние сме убедени в това, че Националната обучителна дипломатическа институция е естественото място, където може и трябва да се формира аналитичен изследователски екип, способен да погледне към процесите в съвременните международни отношения по един по-общ и по-стратегически начин, отколкото изисква и допуска ежедневната оперативна и нерядко уморяващо рутинна работа на действащия дипломат. В такива структури често е събран ценен интелектуален потенциал на нацията, който е способен да допринесе значително за ефективността на дипломатическата служба, представлявайки един вид трансмисия между чисто академичните изследователски парадигми и пряката дипломатическа практика. В Дипломатическия институт преди няколко години беше направен опит да се създаде такова звено, но зрелостта ни не бе достатъчна, за да развие тази дейност. Гледайки към бъдещето обаче, ние се надяваме да убедим ръководството на Министерството на външните работи, както в необходимостта от създаването на подобна структура, така и в способността на института да привлече нужните хора и да организира продуктивната им дейност. Най-кратката и същевременно най-убедителната форма за равносметка на 10-годишната дейност на Дипломатически институт са числата, измерващи извършеното. Ще ми позволите набързо да цитирам някои числа. За тези 10 години сме организирали 30 обучителни програми и сме провели 96 обучения. Обучили сме 5033 курсисти, което изчислявайки прави по 2 човека всеки работен ден за тези 10 години. Работили сме по 25 проекта, провели сме 146 публични лекции, организирали сме 34 конференции и форуми, имаме над 100 меморандума за сътрудничество, издали сме 10 книги, 4 брошури, 10 броя на списание «Дипломация», 21 сборника и учебни помагала. Провели сме 17 национални конкурса за есе. При нас са били 498 стажанти от български и чуждестранни университети, организирали сме 22 посещения по програма «Отворени врати» и сме имали 2 радиопрограми в националния ефир в този период. Това ми дава отново основание да кажа, че Дипломатическият институт е един смислен проект, един успешен проект, един проект с бъдеще. За всички тези дейности, разбира се, стои екипът на Дипломатическия институт, който със своя ентусиазъм поддържа жизнен и постоянно развиващ се проекта за изграждане на престижна българска дипломатическа школа. Ако мога да се изразя парадоксално, една от дейностите на екипа на института е създаването на екип на института. Въплатявайки мотото на Дипломатическия институт «Docendo discimus», учейки другите, учим и себе си, ние полагаме постоянни и осъзнати усилия да формираме и да поддържаме оня колективен дух, който гарантира постоянната енергия, творческата свобода, чувството за отговорност и съпричастност към общата мисия, съхраняването на традицията и приемствеността, наред с постоянното обновление. Екипът на института се стреми да бъде образец на висока административна култура и аз се радвам и се гордея, че работя с този екип. Накрая, като директор на института, искам да се обърна с думи на благодарност към всички, които допринесоха през тези години той да изпълнява успешно мисията си на първа национална дипломатическа школа в новата история на българската държава. Благодаря на хората, които преди 10 години имаха коража и компетентността да поставят началото и да съзидат здравите му основи. Благодаря на настоящите и бившите колеги, които с ентусиазма си и с екипния си дух го превърнаха в една авторитетна и уникална институция.
Благодаря на българските правителства и министрите на външните работи, които създаваха условия да се развиваме. Благодаря на всички наши партньори в страната и в чужбина, които ни помагаха да търсим и следваме пътя си. Благодаря на дипломатите и служителите в Министерство на външните работи. Благодаря на всички наши лектори, посланници, експерти, университетски преподаватели, които споделяха своя опит и знания в организираните от института курсове. Особено бих искала да отбележа и да благодаря на нашите курсисти, които с труда си и най-вече с постиженията си придават смисъл на нашите усилия. Благодаря много за това, че всички сте тук и споделяте този изключително радостен момент. Имаме още много кратко време, за да завършим нашата церемония. И тук по моя сценарий, с който ви запознавам подробно, имаме част трета – награди. Имам удоволствието наистина да пристъпя към този тържествен момент. По повод 19 юли, Деня на дипломата, тази година и по повод нашата 10-годишнина, в Дипломатически институт учредихме награда за изключителен принос към дейността на нашата млада институция. Тя е предназначена за един български гражданин и за един чуждестранен гражданин. Тя представлява награден плакет, който е много красив предмет като книга, която се отваря с нашото лого и мото, ще ги видите. Тя е изработена, тази награда, от скулптурката Мирена Златева, специално за нас. И за мен е изключителна чест да поканя посланник Иван Станчов да се присъедини към нас с министъра на външните работи, за да обявим заедно първата награда, която се връчва на български гражданин. Заповядайте, господин Станчов. Ина, заповядай. Първата награда, която е за български гражданин, се връчва на доктор Здравко Попов, основател и първи директор на Българската дипломатическа школа. Заповядайте, господин Попов. През изминалите години той неизменно е член на Националния консултативен съвет и, както знаете, вече главен редактор на списание «Дипломация». Той е бил външно-политически съветник на президента Желев, посланник на Република България в Чехия, носител е на множество награди. Днес доктор Попов е преподавател в Софийския университет Климент Охридски по философия, дипломация, въпроси на глобализацията, лобирането, гражданското образование. Положените основи на Дипломатическия институт дължим именно на него, на доктор Попов. И за мен наистина е изключителна привилегия да връча нашата първа награда на вас. Моля, заповядайте за 2 думи. Искрено благодаря наистина за тази награда и възприемам като наистина награда за всички, за целия труд и усилията, които екипът, особено в първите 3 години, когато аз бях директор на дипломатически, положи, за да може това нещо да се случи днеска, т.е. да честваме 10 години. Така че наистина ви благодаря, изключително съм благодарен. Наградата за чуждестранен гражданин с изключително значим принос за дейността на Дипломатически институт се връчва на господин Рон Тон, директор на Дипломатическата академия Клингендал. Заповядай, Рон.
Господин Ронтон е носител на почетния знак на Външно министерство Златна лаврова клонка за големия му принос за създаването на дипломатически институт, но не само, а за изграждането на специализирана експертиза и умения на модерната дипломатическа служба на България в последните 20 години. Именно господин Ронтон е онзи изключителен експерт, който през 10-те години на изграждане на института мотивира нас, екипа на Дипломатически институт, да повярва в собствените си сили. Той е тук за 14-ти път и аз вярвам, че ние ще можем да продължим да разчитаме на него и в предстоящите десетилетия. Истинска радост за мен е да връча наградата и да дам възможност господин Тон да каже няколко думи. Ladies and gentlemen, dear friends of the Bulgarian Diplomatic Institute, this is a very emotional moment for me. Today we had a seminar on changes in diplomacy and to think about regional cooperation among diplomatic institutes. And we talked about many new forms of diplomacy, virtual diplomacy, water diplomacy, economic diplomacy. But I would like to add a new form of diplomacy, and I would call that surprise diplomacy. Because, and I really would like to link it to the Bulgarian Diplomatic Institute. Why is it emotional? Because we in our mind, we went back to September 2003, where we really felt there is an enormous urge and willingness in Bulgaria and in the Bulgarian Ministry of Foreign Affairs to establish for the first time in the history a diplomatic institute. Not only for having your own capacity of training of diplomats, but also for the upcoming joining of NATO and European Union. It was extremely important that Bulgaria exists of its own diplomatic institute. But what really touched me over the years, I think I could add another figure to your whole list. Maybe we had about 30 or 40 workshops on all the time improving and creating and building on the development of the Bulgarian Diplomatic Institute. But what really touched me was all the time not to keeping the capacity of the Bulgarian Diplomatic Institute to the institute or to the ministry as such. The media, the radio was always there. NGOs, other ministries, other partners, all the time the networking and sharing of expertise with others. And I think that is a big compliment of the establishment of the Bulgarian Diplomatic Institute. And it is a moment also to look forward. And Tanya already referred to the anniversary conference in 20 years. Well, please count me in. I will be there. Thank you very much. Бих искала накрая да благодаря още веднъж за подкрепата на нашето събитие, нашата конференция на Фондация Ханс Зайдел, на Агенцията за дипломатически имоти в страната, нашата ентусиазирана преводачка Антония Терзиева, на Агенцията за лозата и виното, ще разберете защо, и на много други, които ни помогнаха. Съвсем накрая искам да кажа, както може би сте разбрали, ние работим изключително в екип. И всеки от този екип има свое име и свое лице, и свой принос. Съвсем накрая искам да поканя екипа на Дипломатическия институт на сцената, заедно с министъра на външните работи. Те всички имат имена, аз ще назова само 3 от тях. Това са колегите, които работят от първия ден на Дипломатически институт, ентусиазирано и безусловно отдадени на каузата да обучаваме и да палим желанието и стремежа към още и още знания и умения. Биляна Дечева, заповядай, скъпа Биляна. Аделина Томова, Светлозар Ковачев, 3 колеги от първия ден на института и всички други. Моля, колеги, заповядайте, за да ви видят всички. След което ви каня на чаша питие и хубава музика в ресторанта на Министерство на външните работи. Местете. Може ли като Яворелов премести?
Сега заставаме с снимка. Това сме ние, колеги. Уважаеми гости, моля за малко внимание. Празничната торта е тук пред нас. Моля, заповядайте около нас и да присъствате на тържествения момент за разрязване на тортата. Веднага ще кажа, че свещичките са се загубили. Обаче вие знаете, че ставаме на 10 години и би трябвало тук да има не 10, да свещички с числа. Господин министр, благодаря ви, че присъствате и на този момент, в който се разрязва празничната торта. Ако на вас всички ви хареса това събитие, не очаквайте да го правим всяка година, моля. Така че много да ви харесва. Кажете ви, може да се опитаме. А защо пък не? Сега, аз отново искам да поканя моите колеги да бъдат около мен и да пристъпим към разрязването на празничната торта и предполагам, че ще има подходящия звук за това. Bravo!